Както казва професор Любомир Стойков, модата е изкуство и бизнес, индустрия и перформанс, лукс и протест и още много други неща. Тя е безалтернативно средство за комуникация и идентификация. Модата и по-специално дрехата, човешката външност е текст, който се пише и чете, предава и приема, кодира и интерпретира. Днес модата е плуралистична, демократична и многолика. Сляпото изследване обаче никога не е било добро решение. Възпитаването на вкус е трудна и понякога невъзможна задача, въпреки че модерните времена дават възможност за образованост. При мен сега е самият Любомир Стойков и заедно с него един обещаващ български дизайнер, който се прочу с едно свое произведение, Николай Божинов. Здравейте и добре дошли! Здравейте. Вие направихте модел на бельо, който стана известен и около него имаше даже и скандал преди години. Ами да, да. Скоро това е нещо, което нали съм най-известен, но да, изключително правите... само не съм дизайнер на бельо. Да, да, така е. Вече правите и много красиви рокли, които ние след малко ще покажем. Аз обаче искам да започнем от другаде. Миналата седмица дискутирахме в студиото темата за кича. Няма отново да ви заливам с въпроси за това, което видяхме тук по абитуренските балове, защото много вече се изговори на тази тема. Искам да ви попитам обаче, като двама естети, къде и как се възпитава този тип вкус, ако изобщо това е вкус, на което ставаме свидетели от тези млади хора? Много сте права. Наистина става дума за вкус, става дума за възпитание, за формиране на ценностно отношение към средата, към това, с което ние живеем, вещи, предмети, облекло, стил като цяло. Няколко са факторите в това отношение. Безспорно, на първо място е семейството, училището, медиите. По повод на тези кичозни истории около последните абитуренски балове, където казвам на един малко по-жаргонен език, всевъзможни изгъзици ни заливаха от всякъде. Мога да кажа, че не бива обаче цялата вина да се хвърля върху децата, полудецата или абитуренците. Да. До голяма степен фона в нашата страна е фон на опростачване, на чалгизация, на една ниска, примитивна култура. Да. Защото аз много мислех по въпроса там за тази абитуренка, която се появи с боди арт и искаше да бъде оригинална. Тя постигна целта си. Сега всички пишат за нея, даже и в момента пак, пак я коментираме. Но проблема, който е при нея, е следния. Значи, тя е искала да бъде различна от останалите, но по един доста несръчен начин. Боди арт все пак е изкуство, но има голямо значение кой рисува, върху какво рисува. Нека да не пренебрегваме въпроса, свързан с индивидуалността, с фигурата платното, и така нататък. Платното какво е, да. Рецептата за адекватното, за перфектното абитуренско облекло е доста елементарна. Тя е свързана с постигането на хармония между личност, повод, място, индивидуалност и, разбира се, събитието, възможностите. Това е много важно. С Ники сме си говорили на тази тема. Той е един от най-талантливите ми студенти в Художествената академия и самият той е направил тази пролет, може би 15 или повече абитуренски туалети. Покажем, с чудесен принцип. Принцип на индивидуализиран подход, който елиминира кича и безкусицата. С какво се сблъскахте сега тази година, когато ви се наложи да правите тези модели, които виждаме? Да, както аз обичам да работя, нали, с индивидуалност, смисъл. Опитах се да опозная момичетата и момчето, с което работих, и наистина да извадя нещо, което тя ги иска да се изразят с него. Сблъсках се с чалгата, защото, познавайки ме, дойдоха при мен с разни снимки на някакви певици, примерно, които искаха да изглежда нещо подобно, и аз им обясних, че просто принципа не е такъв и че няма да работиме така. Предложих им да направя нещо индивидуално и специално за тях, така че да има идея и концепция. Така че смятам, че се получиха доста приятни и наистина елегантни примери. Добре, говорим все за тази чалга, която даже вече то не е и, не знам, то няма и какво повече да се каже. То се срасна това нещо с нашия живот по един или друг начин. Факт е, че младите хора залитат по това, щем не щем, това е истината. Какво
не знам, вие сте хора, които се занимавате с мода. Има ли някаква противоотрова срещу това? Противоотровата е генерална реформа на ценностите в нашето общество. Защото чалга музиката, поп-фолка, това е нашинска разновидност на кънтри музиката. Но аз почива в нито една кънтри песен не съм чул толкова вулгарни, толкова гадни, на ниско ниво текстове. Според мен основната и истинската противоотрова е формирането на такива идеали, ценности и образци, които все пак издигат вкуса, а не го принизяват. Защото сегашното ниво на нашата масова култура до голяма степен е гастрономическо ниво. Това е култура за ниско потребление, за ефтино, бързо консумиране, дъвка за очите и така нататък, което в крайна сметка ерозира ценностите, защото акцента се поставя върху това. Има и други прояви, но тях сякаш не ги виждаме. Аз лично видях на няколко от абитуренските балове едни много красиви, много естетски, изящни образци, каквито, примерно, миналите години не съм виждал. Но сега цялото внимание се съсредоточава върху 20, 30 или 40 крайно такива екстравагантни, различни, пошли, профанирани образци, което в крайна сметка ни кара да се безпокоим. Има един друг момент, че медиите в стремежа си така да ги усмеят и по-скоро лансират този тип неща. Постоянното им повтаряне и показване има и обратен ефект. Това е, както да речем, реалити шоутата. Повечето от тях всъщност те създават псевдознаменитости по изкуствен начин. Горе-долу така и тук. Искаш да направиш впечатление, обаче има и херостратова слава. Т.е. когато се прочуеш с гадното, неприятното, вулгарното, но тъй или иначе ти по някакъв начин ставаш известен. Така че аз мисля, че в това отношение не можем да виним медиите изцяло, но все пак би трябвало редом с сухото да гори и суровото, т.е. по някакъв начин трябва да се показват тези позитивни образци. По някакъв начин да се коментира, да се разговаря с тях, защото аз преподавам в редица университети, имаме страхотни студенти, много интелигентни, млади хора с висока култура. Трябва тях по-често, ето като Ники Божилов, да ги виждаме в студията, да ги чуваме как говорят техните работи. Аз мисля, че бъдещето е в тях, в новата интелигентна генерация, защото има нова и неинтелигентна генерация, с която не може да се съгласи. Мода българска? Ами, бих казал, че вече има хляб. Допреди време така не се усещаше. Да, защото имаше много дълъг период, който беше почти невъзможно да се прави. Да, просто съществуваше мода само за официални облекла. И то не точно мода, които изпъркаха мода. Според мен сега расте едно изключително талантливо поколение млади дизайнери, които се стремат всеки един от тях да открие своя ниша, своя ниша, свои клиенти, които да отговарят на идеите му. Така че смятам, че в момента е в България модата е в едно такова хубаво развитие. Ние се надяваме това нещо да бъде подкрепено от общество, от медии, от инвеститори, ако щете, за да се случи нещо и за да има генерална промяна, както говорихме, защото без да това нещо да има някаква подкрепа, то ще стане малко така самоцелно, което не е целта. Да, то няма как да е самоцелно, защото малко или много то се превръща в част от културата. Да, то трябва да е част от обществото, в смисъл това съвременната мода да се смеси с обществото и тогава смятам, че такива лоши примери ще бъдат един или два. Да. Наистина няма да са толкова масови, защото да, те се показаха няколко лоши примера, но когато отидеш на такова събитие, защото аз тази година бях... Аз съм малко скептична, да. Не са един и два, с цял клас. Искам да ви кажа, че аз имам чувство на момента, че живеем два паралелни свята. Единия е този, за който говорим и абсолютно. Така малко или много с негативно чувство, а пък в същото време има и друг свят от хора, които мислят и много е особено. Много аз съм съгласен с вашата хипотеза. Не бива да забравяме обаче една особеност на кича и на безкусицата, защото те не са само проблем на България. Да, по цял свят от кича и безкусицата се печели най-много. Възпроизвеждат се, репродуцират се, имитират се, ерзаят се, лош вкус и така нататък. Това са всевъзможни синоними на кича. Кой е главният въпрос? Кича не може да бъде изкоренен. Винаги ще има хора, които ще му се радват на гобленчета, на ковьорчета, ще имат един по-такъв примитивен вкус. Въпросът е да се огърнат.
ограничи и да не се натрапва. Да не се натрапва на обществото. Защото когато нещо се стимулира или поощрява, или му се ръкопляска от най-високо място, говоря отново за някои от негативните прояви на чалга музиката, защото има и позитивни, има и професионалисти, то тогава ние не можем да бъдем спокойни. Това не е добре, това е една нездрава атмосфера. Тя отслабва имунната система, духовна, интелектуална, културна, имунна система на нашето общество. Така че на нея трябва да и се, на тази тенденция, да и се противодейства с светли, позитивни примери, с достойни прояви и с много критика. Значи, за съжаление, чувам колеги, вие не сте сред тях, но има някои ваши колеги журналисти, които просто се радват, че има зрелище и че се пълнят програмите, но какво лошо имате по-смело да кажеш една категорична, критична оценка към това, което се случва. И отново ще повторя сериозната роля на родителите, защото учителите в много от случаи или са така нехайни, или не отделят толкова време и не могат всичко да свършат. Основното е семейната среда. И това, което се формира като вкус, като нагласа, като манер. Винаги на едно малко дете му личи, когато в неговия дом родителите се карат, бият, псуват, ругаят или пък действат просташки, както и на другото. Така че в това отношение няма защо да се заблуждаваме. Без да искате, правите преход към следващата тема в предаването ни, която е част от това, за което говорите, за съжаление, с една тъжна нотка за насилието в училището и изобщо за възпитателната роля на училището, на учителите, на децата. Аз много ви благодаря за това участие. Пожелавам ви хубав ден. Само да кажа, книгата на професор Стойков, последната, сега вече е на пазара, Усмивките на модата. Прекрасна, оригинална идея и със сигурност ще се забавлявате много и ще научите много за модата от тази книга. С художник Николай Божилов. Купете си я, продължаваме след малко сред рекламите.